И здравейте, хора! Така, първият епизод на тая моята поредица лекичко се фейлна и затова просто ще ви покажа какво съм правил до сега. Ето това, тази малка къщичка. Така. Да, общо ето е това. Така събрах малко месо и така. Сега да направим малко факли. Тук е много слабо осветено. Така там долу правих мина, обаче сега вижте какво паднало. Така. Благодаря. И тук да осветим, защото не искам да падат още кис едини. Така, да. О, супер, вече имаме материал за един лък. Чакайте. Окей, хора, изчакайте за... И здравейте, хора, върнахме се. Просто трябваше да сложа тела си на зарядно. Не ме радва. Хей, навънка нощ. Не ме радва, когато тело ми няма батерия. Но пока трябва да снимам клип. Ще преместим този торч тук. Ние сме вече... Така. Да. Ако искате, може да пускаме музики. Музички такива приятни. Аз не слушам чалга, за вас не знам, но аз не слушам чалга и не съм на фен. И затова няма да пускам чалга. Но да. Искате, може да пуснем така някаква музичка. Не сега. От някой друг клип. В момента часа е 2:15. Аз съм втора смяна, понеже съм 5 класи. Няма да мога да снимам по това време, просто защото днес е събота и мога да штракна един клип. Но да. Общо за това ми е първият клип на първата поредица в YouTube. И затова за мен е важно вие кажете по някакъв начин, че искате още. Да. Надявам се да ви харесва, че ме радва. Поне мен. Нали? Да. Надявам се да кефи. И аз да кефя вас лично. Ето скелет да блюкшувах. Първо смятам да се намаля звуците, защото лекичко
Нека ме трасне. Така. Отиваме да... Fuck. Fuck are you? Fuck are you? Я виж къде бил той нашия приятел Ноби. Така, хора. Това. Така, хора, ще си направим един меч, защото тези ме плашат вече. Да, ще се сражаваме с скелети явно. В този епизодио. Не, моля те, не ме убивай. Ама това не искам да правиш. Така, мерси. Като да осветим. Така, хора, мисля, че ще се наложи. Скелетите са едни от най-умните мобове в Майнкрафт, хора. Но справедливо ще им спра пътя. Защото са едни от най-опасните. Така, хора, тук няма нищичко. Ма дразни. Така, но ще събера този колец. Той помага, той е добър кол. И с него ще си направим факли. И факли и такова. Разбира се. Ще си изпечем храната, защото вече ме уби един тъп скелет и не искам да умирам отново. Така, лагна, чуко, лагна, много жестоко шопите. Аз ще излеза малко от Майнкрафт, понеже много жестоко лагна. Така, сега ще видим тези пета. Невероятно. Да, ето го, хубавия ми робот. И да. Все пак влизаме. Се надяваме. Така. И отлагна. Така, хора, пак. Гледай, печко. На вас пък ще ви сложа дърва. И на тебе. И първото ни изпечено пиле. Така. Направя малко пръчки, лук. Правили имам ли стрели? Нямам, разбира се. Така.
факли. Няколко кюрки. Малко бонмил. И така, това ще. Това си факли, меч, братва и няколко кюрки. Да. Сега хора търсим айрон. Понеже ми трябва доста айрон. Може би следващия епизод няма да е тук, може би... Не, всъщност това ще бъде тук, обаче ще покажа другия ми world. Там не съм играл с никакъв хат или чит, понеже аз нямам. Всъщност имам, обаче аз не го ползвам, понеже с хакове е тъпо. И да. Зато и там имам 50 и няколко диаманта. Много обсидиан, много хубава кирка, много хубава мечове, даймонд и всеки таки са. Но да, иначе е това. Единствено, за което съм моля да намира някой спаунер и да ме скъсат. Ако намеря спаунер на зомбита, хора, ще ми бъде приятно. Ще мога да се направя ферма там за храна и всеки такива са ресурси. Ми разпълнят по скелетите, ще ме скъсат. Всъщност не. Не знам, ще видим, хора. Какво стане, стане. Здравейте. Макар че ако намеря спаунера на скелети, няма да съм много здравчък. Така. Сега съм моля за айрон. Боже, ще стия ниво на диамантите, то айрон няма. Ако няма айрон, няма с какво си изпека, няма с какво изкупа диаманти, ако намеря. Представи си колко гадно ще бъде там някакво диаманти. Само някакво. Няма с какво да ги изкупа. Ще бъде гадно, меко казвам. Меко казвам гадно. Но да. Така. Ще ми скина. Да. Не е лош. Чакайте само да прибера тези. Ще няма да спим лук. Ще е рано. Камбамил. Тези стъпва камък. Ще е малко камък в себе си. Това. И така. Да. Хора. Смятам това да е за клипа. Той тъй или иначе стана 14 минути. Тъй, че това ще е за клипа. Абонирайте се, дайте положителен вод на клипа. Ако ви е харесал, аз бях Аземен си от 200 и чао!